Казвам се Николай Тивчев и съм ортопед-травматолог. Моята специалност е гръбначната хирургия, ендопротезиране на големите стави на тялото. Работя в болница Пирогов, София. Опит за летене от 6-ти етаж с счупване на 4 прешни, на 2 от които по-тежко, с счупване на гривната става на лявата ръка, която беше оперирана преди 2 дена. Целта на тази операция е да укрепим тялото на прешнена отвътре, в зоната на счупването, което да помогне да го изправим максимално бързо и гръбнака да функционира като здрав, т.е. да е в състояние да поеме натварването, без някакви рискове от допълнително изкривяване, промяна във формата на прешнена или неблагополучно увреждане. Смесва се полимера с мономера, като това е особен цимент, който включва и рентгенопозитивно вещество, така че да може да се вижда по време на поставянето къде отива. Спринцовката е специална, тя е част от специализирания сет за вертебропластика. Свързана е с едно мощно бутало, което позволява много точно контролирано да се вкарва определено количество по скалата на спринцовката. Сега трябва да изкараме въздуха от тръбичката до потичане на цимент. Да. И материалът е готов за поставяне, когато не тече като течност, а представлява нещо с спагетоподобен вид цилиндър. Отново проверяваме. Ето вече доста по-гъста течност. Иглата е поставена. Насочването е към зоната на най-тежка увреда на тялото на прешнена. Това е долу предната част и тя ще бъде укрепена с цимент. Общо взето количеството, което събира един прешен е между 4 и 5 кубически сантиметра. Минусния лъсъче, който се изпълва с контраст. Това също е нормална находка. Малко вода. Искам да я помия с вода и с собствената бутилка. Изпускаме цимента, който е останал в иглата и отстраняваме иглата. И това е цялата процедура. Малко нагоре го да видиш. И това е другия запълнен краш.